Самия Да. Дунев също той не вярваше, че без предимство ще го бие. Между това ми харесва при него, че и предния път и сега. Той директно си го казва. Аз ако нямах на момчил предимството, аз бях чал и си му благодари, и си му се кланя и всичко. Той си го казва, няма такова. Е, нали, аз тук той... размазах. Той си вижда нещата. Той как вижда по различен начин. Да, той не го вижда като подбутване с огромно предимство. А го вижда, има предимство, той е такова. Значи аз като го взимам печеля. И защо не се замисля? Той не е гледал според мен старите сезони. Не се замисля, че какво означава огромно предимство. Че всъщност той е против тебе малко.